Здравейте! Казвам се Мони Петров и днес съм в Берлин. Днес съм в Берлин на годишния бал на компанията LR Health & Beauty System с всички от България и от целия свят, които положиха уникални усилия през 2013 година да създадат добри екипи и да участват в това уникално мероприятие. Искам да ви запозная с част от екипа, който присъства тук. Айде, на здраве! На здраве! Айде! Айде за новата ера в България! Супер! LR България! Поставихме нова ера в България, да знаете. И нека да ви запозная с Теди. Теди, здравей! Здравейте на всички! Какво ще пожелаем на всички партньори от България, които гледат това видео? Че трябва да бъдат на такива мероприятия. Ние сме лично за първи път на такова мероприятие, но съм убеден, че не е за последен. И най-важното да кажем, в България има уникално силни лидери. Следвайте ги, слушайте ги. Имате примери, имате прототипи, които да следвате. Преминаха през и хубави, и не до там хубави моменти, за да постоят за вас червения килим за вашия успех. Следвайте ги. Здраве! На здраве! На здраве! Искам да ви запозная с един от топ лидерите на България. Здравейте! Казвам се Теодор Недялков и искам да споделя с вас емоцията, която изпитвам в момента. Преди 2 години и 4 месеца, когато започнах, дори не съм си представил, че ще присъствам на такова събитие, че ще нося костюм, а днеска даже съм в смоки, което е за мен прекрасно, чудо си уникално. Искам да пожелая на цяла България да си дадете шанса на всички, които искат да успяват. Просто успейте. Присъствайте на някакво такова събитие, да разберете мащабността на LR. Следвайте вашите спонсори, защото те знаят пътя и ще ви покажат как да достигнете до тук. И както казва един голям милионер, Арт Уилям, ще го цитирам, просто го направете. Успехи, на здраве всички. Благодаря. Здравейте на всички, името ми е Росен Димитров. Това, което искам да ви споделя, е, че в началото ми беше много странно, като слушах други лидери да казват I love my company, I love my company. Струваше ми се един вид начин, по който искат да ни накарат да вярваме, да сме влюбени, да сме едно семейство. Това, което ми се случва 5 години и половина по-късно, е, че мога да кажа I love my company от сърце. Днес съм в Берлин на годишния бал на компанията LR Health & Beauty Systems. Искам да ви кажа, you should have been here. Вие трябваше да сте тук. Трудете се, работете здраво. И следващия път заедно тук. Настръхнах! На здраве! На здраве на всички, хора! Здравейте! Мони Петров съм и искам отново да ви кажа, че LR е възможност. Възможност за всеки един от нас да промени бъдещето си към по-добро. Когато стартирах с тази идея, нямах представа, че всичко това, което имаме днес, може да ми се случи. Имаме 2 автомобила от компанията като инструмент, с който помагаме на себе си, на семействата. Имаме много добър доход, с който може да рисуваме бъдещето си. Пътуваме на най-различни конференции, на най-различни събития като подарък от компанията. И всичко това, благодарение на това, че ние станахме партньори на компанията LR Health & Beauty System. Следвахме нашите цели, създадахме нашите цели, действахме и за това днес ние сме тук. LR дава шанс с минимални усилия всеки един от нас да изгради едно уникално бъдеще. Искам да благодаря на всички вас, с които действаме, на всички вас, участници от нашия екип, и искам да ви пожелая от все сърце следващия път вие да бъдете тук с нас, за да може да предавате тая емоция на всички ваши познати и приятели. Успех! Обичаме ви, България! Здраве!